Виж този вкусен безглутенов хляб. Едно нещо, което го прави добър, всъщност не е само едно. Виждаш ли, тази комбинация от радост и хранителни вещества е направена с най-доброто от Фабрицио и любовта му към земята. С най-доброто от всички наши фермери и точните им погледи. С най-добрите сълзи и най-доброто опрашване. Направено е с най-доброто. Занеси това перфектно семе на Лаура. Най-доброто от мечтите и най-доброто от шепота. Ти и аз ще променим света. Замесен от любящи ръце с почет към хляба. С най-доброто от уау и с най-доброто от тишината. Виж този неустоим безглутенов хляб. Това вкусно малко чудо, то е направено с най-доброто това, което има значение. С най-доброто от нас.